Lila no mome, lila no, jasta ni rano prizori, jasta ni rano prizori, ili beto si pregrni. Ne je izlazla lila na, na je izlazla majka ji, na je izlazla majka ji, i sina Georgi dumaše. Иди си, Георги, иди си, Лиляна болна легнала, Лиляна болна легнала, и не може да стане. Не мог, не мой го лъга, мамо, ма, аз съм си Георги любила, аз съм си Георги любила, за него ще се оженя. Не де го лъга, мамо, ма. Аз съм си Георги любила. Аз съм си Георги любила. За него ще се оженя.